Здравейте, това съм аз, Тодд Стамс, и съм тук да ви призная нещо. Никога до сега не съм гледал The Amazing Digital Circus, което е много странно, защото The Amazing Digital Circus, ей сега ще ви кажа колко гледания има, знам само, че стана едно от най-гледаните неща, правени някога, буквално един от най-гледаните пилотни инди анимации, правени някога. The Amazing Digital Circus, което е направено от Glitch Entertainment, или само Glitch, има в момента 277 милиона показвания. И аз не съм го гледал до сега. Така че искам да ви се извиня. Сега за първи път ще изгледаме заедно The Amazing Digital Circus. Разбира се, само ще изразвам някакви реакции, които имам от това нещо. И ще видим дали ще ми хареса. 277 милиона човека са го харесали, толкова много. Даже разбрах, че цялата тази анимация, която е пилотния епизод, то ще стане първи епизод, а оттам насетне, каквото ще правят като поредица, ще е вече втори, трети и четвърти епизод и всичко ще е фъннато от фенове, което е много готино според мен. Така че, хайде да видим The Amazing Digital Circus, епизод 1, пайлот. Добре, тук много ме изкефи това, че започна супер пикселизирано, супер лоу поли и изведнъж бам, всичко стана изведнъж супер по-хай квалити. Окей, сега виждам защо хората толкова много се кефат на това нещо. Има буквално нещо, което аз обожавам толкова много и това е някакви кабаре герои. Тоя герой тук в момента буквално е your generic as fuck кабаре герой, който е като здравейте, здравейте на всички, това съм аз, вашият кабаре герой. Нали, announcer type of character. Малко ми напомня на някаква смесца между Алистър и Бил Сайфър. Но ме изкефи, когато имаше джоу дропинг и просто цялата анимация стана така, че наистина той да си дропне джоу. Аха, имаше глич, защото е направено от глич. Аз съм смешен. Because if it's a new character, we're gonna have to redo this whole theme song. I'm not doing that again. Кефима как всички вече са го правили това толкова много пъти, че вече на всички им е писнало. We've all been through this. You just need to get your head... What the f*** is going on? Та героиня съм буквално аз. Аз съм толкова anxious. Буквално за всяко едно нещо съм толкова anxious. Обожавам как са решили саунд дизайна тук, не само с един обикновен бегел. Той е sans looking character на Ома Кеф. Той, аз съм сигурен, че знае повече отколкото се преструва в момента. Просто си слага цялата тая усмивка за всички нас и се преструва, че всъщност знае колкото всички останали. Но аз съм сигурен, че има нещо по-дълбоко от цялото това нещо. Много ми напомня на Sans от Undertale. Ball pits, mini golf, and more. Има буквално тук всичко, което би ми харесало толкова много. Не знам защо до сега не съм го изгледал това нещо. Това буквално ми напомня на... Не знам защо постоянно го свързвам с Undertale, Deltarune и така нататък, но това ми буквално ми напомня на Spamton, където е... Hello, every... My hundreds of all-seeing eyes on you. Той е literally awesome Bill Cipher shit. Обожавам това, че има like all-seeing eyes, буквално както в Gravity Falls. What exit? If there was a way to leave, I'm pretty sure we'd have all left by now. Yeah, what are you talking about? Всички са толкова експресив. Обожавам как някакво инди студио е успяло да направи нещо, което сигурно компании с милиони средства не биха успяли. Много е яко. Digital hallucinations! No funny. This character is funny as hell. I love him. Обожавам колко е странно всичко. Странно е обаче в един много, много, много добър начин. По един доста entertaining начин е странно. You're right, terrible. Let's try that again. What do you think of Pomni? Sure. Гере, защото тя не помни името си. Това нека се за помни. Обожавам колко е ADHD това предаване. Просто е ADHD the show. И цветовете също са много ADHD. Просто вау. Плюк, мълчи. Аз като говоря, ти ще мълчиш. О, не, те killed Зубъл. Anyway, you guys want to go get something to eat? Oh no.
Anyway. I'd like to ask him about it. If this was real, which it isn't, because it's a dream. Значи целият премис на анимацията е, има някакви геройчета, които са заклещени в този Amazing Digital Circus и те се опитват да избягат от него. Това е доста интересен премис. И много макефи колко е лоу поли в момента шапката напомни. They're the two most mentally stable and capable characters to be paired together. Come on, ladies, let's go harass the clown. Но ма кефи този заек, но ма кефи как не му пука просто за нищо, просто е като какво е това, ще умрем, мам, зарежи, какво е това. And eventually you get to asking what the point of anything is, and you completely lose sight of who you are and why you're even alive, and when you reach your breaking point, something really terrible can happen. Това е една доста добра алегория за просто живота на хора, които нямат цели в живота си. Бях в една такава ситуация аз веднъж, където наистина просто си ги задавах всичките тези въпроси. Точно тогава започнах да постигам целите си и когато започнеш да постигнеш целите си и започнеш да се разочароваш от целите си, започва да се случва това нещо. Така че да, разбирам я напълно. Thank goodness this is all a dream, right, Pomni? What the fuck is this man? I love it. Това съм аз просто като дисоциейтна. Кеф има колко са крънчи саунд ефектите, просто... По някаква причина насилието в това предаване е забавно. Предполагам в цялото предаване помни ще има някакъв character arc, където ще се опитат да я направят от тоя страхливец, който е в момента в някаква по-развит героиня от сорта на да поема вече повече действия за самата себе си. На това ми помирисва. Уважавам той running gag, където той винаги се плаши от нея. Много яко е изградено цялото пространство, защото виждаме как всички са толкова малки в сравнение с целия декор. Особено помни тук в момента, където беше. Ето тази сцена тук. Просто виждаме колко всичко е грамадно и колко мъничка е тя. Много добре е изградено. Цялото това нещо придава едно усещане на самота, че няма никой тук в момента. Няма кой да й помогне. Тук са изградили много добре някакъв бит, който звучи като сърцебиене. Който от вас има anxiety може да го препознае. Това буквално е сърцебиенето на всеки човек с anxiety. Всичко е наред, уж, всичко трябва да е окей. Обаче, изведнъж получаваш едно сърцебиене, което не спира и ти почваш да си тревожен, супер много, anxiety-то ти не спира. Много добре са го уловили това цялото нещо със звуковия дизайн в момента напомни, който са направили тук в The Amazing Digital Circus. Not the Five Nights at Freddy's jump scare. No, I always lose. Yes! Много ми харесват всичките visual gags, които имат тука. Просто камък, ножица, хартия, обаче тя буквално няма да направи друго освен хартия. Hide, gotta hide! Много ме кефи как в този напрегнат момент тя за първи път успя да се види в огледалото и да съзрее всъщност как изглежда в момента. This is dumb and weird. Кеф има как в момента това е коментари за хората, които гледат това предаване. Like, има някои хора наистина, които се казват This is dumb and weird. И тук кралицата на блоинковете е като ма все още го гледаш. Ескалатора! Кеф има как помни в момента е просто в The Liminal Spaces, в Liminal Space, където всяка врата, която отваря, просто е врата, която води до друго пространство с друга врата, просто до друг Liminal Space. М-
Мале, имали ли сте такива сънища, където тичате към някаква врата, обаче тя се отдалечава от вас? Или пък тичате към някаква врата, обаче вие се усещате сякаш сте супер, супер, супер бавни? Кажете ми в коментарите, интересно ми. Точно по същия начин се усещат тези сънища. И отиваш и хващаш вратата, обаче не можеш да я хванеш. Или пък като я хванеш и нещо те захваща, някакво чудовище, мале. Спомних си ги, тези сънища, това е някакъв отвратителен кошмар. There you go. Тя е травматизирана. Made with all the love I'm legally allowed to give. You know, I am pretty hungry. You didn't even do anything. Защо масата е наредена като в картината на Леонардо? Буквално са наредени като в картината на Леонардо. What the fuck? What is this biblical references? Окей. Окей, добре, значи всичко това се намира в този устарял компютър. Целият този Digital Circus се намира там. Това е много интересно. Мале, целият този сериал има супер много потенциал да се развие много по-добре. Не знам дали в момента ми харесва до такава степен, че да го следя религиозно, защото има някакви моменти от него, които почват очите ме да ме болят и малко започва да ме натоварва от време на време с цялата си штура енергия! Прекалено е ADHD за мене, но като цяло е много добро сериалче, харесва ми и наистина много се радвам, че е едно от най-известните в момента сериали, които са правени някога, пилотен епизод за сериал. Много ми харесва, че това са го направили вече първи епизод от поредицата. Аз по някаква причина гледах апдейт видеото, където Кейн показва, напомни цялото порно, което интернета е създал за нея. Ако на вас ви е харесал този клип, моля ви абонирайте се за канала ми, оставете коментарче долу, кажете вие как се чувствате за тази анимация, за The Amazing Digital Circus, оставете едно лайкче и ще се видим другия петък. Айде, чао!